Здравейте хора, аз съм Симеон и днес ще играем Fortnite. От кога не сме играли? И то доста отдавна. Чакам моя приятел, който се казва Мартин, да започне да играе, защото не го виждам нещо. Хайде, Марто. Но нищо хора. Сега ще поиграем малко сами. Ще поиграем на Голготец. Само да сменя скинът. Ето това са ми скиновете. Аз ще бъда с ето този. И да започваме. Ако искате да играем Fortnite другия път, но с Марто, ако играе, трябва да се разберем. Аз му написах да снимаме, ама той не ми отговори. Нищо. Поне ще поиграем. И какво като е сами. Така хора, докато зарежда, искам да ви попитам, моля да се абонирайте се за този канал и много ви благодаря за 50-те абоната. Много. Това е почти 100. Сам половината, ама нищо. Сега, ще поставим нова цел. 100 абоната. Да, трудно ще е. Ама колко човека ме гледат? По 700 нещо хора на клип. Така хора. Започнахме, докато ми зареди. О, тук му паднахме в игра. Играем на публик. Ама какво да стане? Бъгнаме. Не можех да си сменям, да си мърдам камерата, което е хипер гадно. Няма да мога да ги убивам хората. Ето така, мисля, че се вижда по-добре. Ще трябва да влизаме от начало. Хора, напишете долу в коментарите дали ви е харесало първото видео, ако го помните, с Марти Христов на Fortnite, когато беше още сезонът с Олимпите и така нататък. Дано да ви е харесал и искам този да ви хареса. От кога не сме се връщали на Fortnite? Сигурно от предната година. От 2024. Почти една година. Само ако стане лятото, ще бъде една година. Но чакаме, докато им зареди. Аз мисля сега да продам гриди, както и странно да звучи. Но, когато си намеря някакъв хубав скин, да го купя и да си продам гриди. Сега ще събирам V-Bucks от Battle Pass-а. И като събера V-Bucks, ще продам гриди. Ще взема 500 V-Bucks. Зависи колко V-Bucks съм взел от Battle Pass-а. И ще видим какъв скин ще мога да си купя. Абе, много бавно зареждаш. Чува съм музичката. 3, 2, 1 и готово. Колко има тук? Не мога още да видя. О, яки скинчета.
Я какъв е тази? Аз имам 250 вибакса. То е много малко. О, това кой е? Някакъв си. Брат, много искам този скин! Гъми фиш стик. О, доста як. Сега ако продам гриди, ще имам 750. Да продам ли гриди? Дай ди добре. Ще продам гриди. Стинкс. Оп, тука. Гриди. 3, 2, 1. No way, bro. No way. No way. Не. Нищо тук, поне ще си добавя един танц. Ето този. Семи тази гриди. Това е доста як скин, ама е скъп. 1500 V-Bucks. Това е много. Доста як този скин. Трябва ми още колко V-Bucks? 450 V-Bucks. А от Battle Pass няма да взема 450 естествено. Скоро. Аз ще взема 100, 200, 300. Ще ми остават само 100 V-Bucks. Бъй. Те 100 V-Bucks, но де ще ги взема? От тук сигурно. То Battle Pass аз докато го мина, ще минат 100 години. Трябва да вдигна 28 левела. Той скина ще са махни вече. Еми да започваме на ранкет. Аз пък ранкет на Golgoted. Ако искате да видите скиновете, ето ги. Ето ми ги скиновете. Snoop Dogg, Меси. Ние започнахме. Как толкова бързо? Така, сега е време да ги разцепим. Ма дано да ми се паднат някакви не много силни, че както знам на Golgoted и то публикви хакери се падат. Само от нищото, даже зад стена да си бам! То бе. Айде, най-накрая влязохме. Колко човека остават? Не дай ми каза, че те първо започват, 9 човека. Това колко ли ще седи от той чудо? Да, сега ще кемпи. Така, хора, много е гадно, когато спектейтваш някой и ги чакаш да умрат. Те вече умраха. Не трябваше да чакаме много. Сега трябва хубаво да загреем на Golgoted и ще поиграем на Ranked Battle или Reload.
Дайте Ranked Reload. Аз много харесвам Ranked. И то Reload. И да започваме. Опа, влязохме. Поне не съм сам. 4 сме. Тук вземаме XP. Той има Final Eliminations 57, аз имам 156 и 237 Eliminations. Това е доста. Тук първо трябва да си избера оръжията. Аз не вземам снайпери, да. Аз не вземам снайпери, а вземам някое спамерско. Къде е то? Ето това. И сейв. Ах ти гадина, как ми взе той? Ах ти гаден. Мишок с мишок. Тук врат. Както ми се показва там. Не, то не се показва. Нищо. Митик маунт. Митик маунт. Рефо маджана. Рефо е един мой приятел. От футбола. Къде са те? Аз да ходя ли пред тях? Не, сега ще ме убият. Аз къвто съм слаб. Fortnite. Ще ме убият. Жалко. Аха. Не, брат. Не. Някой се хилва. Те мен ме хилва, май. Не. Умрах. Брат, някой да ме спаси. Бро, плиз. Защо ме изстрелахте? То можеше сега да се изстрелям, да избягам, да си живея живота. Аз ще умра. И там се бият, тук се бият. От всякъде. Рефо лефна. Не му се чага. Един от нас ще умра. Тъди. Аз ще умре сега. Поне взех XP. 2, 1, 0. Защо ме хвърлиха при тея? Той има 1274 Eliminations. Той да го спектейтвахме първия път, бе. Кой дебом? 11. Какъв пос? Какво име? Какво? Той е на малко ли? Хайде и сега ще умре. Дано. Кога се хилна? Айде умре. Айде умря. Един на 3. Вече 1 на 2 ще стане. Един на 2. Ако той съм сам, убий всичките, брат, той ще е лудост. Брат, добър е. И то доста, ама спам доста. Има бухалка. Бам, как му наби 96 или колко?
Ако имаш импулски, сега се изстреля във въздуха и да ги снайпи с мамата. Имаш хил. Ети хилвай се. Не, умря. Те са двама на един. Не е чак толкова честно. Умрях рано. Здраво. Сега трябва пак да си избирам оръжие. Не, аз нали ги сейфнах. Трябва да си избера хубав отбор. Сега силни. При какви хора ма докарат от тогава? Аз не отивам веднага. Значи... Нали са базъкати. Сега ще сме олилав. Айде! Можете да са добри, както гледам. И то доста може да са. Какъвто с пакет. Турбичка. Бие турбо. Турба. Турбице. Кой си иска. И сега гледай ги те как се строят като уди. Като Мартин Христов. Защо ги ръшкате? Защо по дяволите нашите винаги ги ръшкат? Брат. Айде, супер. Хайде падай бе, ботка. Знаеш, че къде умря? Къде са другите? От нашия отбор? Уж сме трима лилави, един АФК. Ама силно сме добре. Един АФК, другия умря. Третия може да играе. Не. То пък коня дете АФК, ама все пак не. Значи има там някой. Бил съм прав. Сега нали оттам ще ме бият. Доброто дете АФК. Сега ще умре, но той умре вече. И ще ги бия. Мишочки. Мишки. Откъде? Бят! Айде хоп просто. Айде хоп. Хил. Какво? Престана ли ме уби този? Тава хора. Видях, че колко съм слаб на Fortnite. Да.
Сега е време да играя на ранкед. Кой ли тъп скин да си избера? Ох, не, брат. Не. No way, брат. Съм хипер слаб на гобулате. Така. Ще избера. Я скин музикъм са. Красавица на Big Deal. Мисля да съм с него, защото ма кефи. Или с Меси. Ай, с Big Deal, айди. С бухалката на Харли Куин, която се казва Харли Хитлер. О, този скин ма кефи. Ма, брат! Този скин кой ли няма да се вземе, да увиди? Или той? Той трупър! Той трупър! Той трупър! Той трупър! Той трупър! Брат! Той трупър е! Не! Ова ще взема той трупър. Писе! Ми зряват. Брат, 50 V-Bucks, брат! Но те са яки. Дистанционно не е такова. Кое? Златата. Не. Талката да не е това. Ранкед релоуд. Сега. Така. Не игра много на ранкед релоуд. Даже не съм голд. Така, да видя колко левела ми трябва, че да взема V-Bucks. 13 левела! Ага, друг път. Ще си вдигна там до някой си левел и готово. Аз съм 63. Кой скин хочеш? Човек да иска да гледа нещо. Мамо. Мамо. Какво? Така, хора, почти ни зареди. Жалко, че няма мамот пистол. Така, мисля да скачаме. Ето и тук. Да скачаме върху тази къща. Имам право на 2 ребута. Така че имам шанс да направя виктори. О, какъв този глайдър! Ужас! Трябва да си осменя на любимия ми глайдър. Кой го слагал този глайдър? О, не. Аз чак сега го забелязах. Хил нещо.
това и сега ли го има? Ага. И помпичка. Абе, перфектно. Александра, какво правиш? Какво вадиш? Правя целта. Виж какво вадиш. Мамо ще разбира се. Айде. Тогава Само едно. Какво? Аз няма да ядеш. да. Ако Аз ще- после. Ако щеш бе, оправи се сами стрит, само купила пак всички оттам така, че не си подготвил нещата. Как мога? Естествено, че точно сега ще ми свърши батерията. Когато играя, бързо да ще включа дъждка. Бързо да е. Включи се. Къде ме обиждат? Къде? Където е чест? Няма чест. Не! Хайде умря. Хайде. Само се оставя. Сега ще трябва да оставя. Спамер! Със спамер. Не се научих ти. И спамери със спамер. Не се научих ти нормално да играеш. Щом ще ме спамиш, и аз ще ме спамя. Ето ще взема. Готово. А откъде? Айде сега ми умря. Какво? О, имам тактика. Отгоре ще се кача от някъде и ще оснайпна. И тук ще се кача и ще го убия. Слайдер.
доста. Тук е някакъв хил. Хил. Даже перфектно. Да се хилна. Той се сливава на обем, а аз имах златна. Ужас. Нищо. На 21 място поне. Плюс 20. Айди, хилвай се, хилвай се. Той сериозно ще вземе лава помпа вместо златно. Така добре. Ой, сега ще нас спами, ужас. Ужас, спамер се спамер. Спамери. Мразя спамери. Ако ме има спамер, аз ще ги спамя. Те двамата са с един същи скин. Все пак, мисля, втора път да бъде по-добре. Първият път не винаги се получава от първия път, ама от втория има шанс. Ако не от втория, от третия. Моля, защо всеки път като пиш вода, е толкова се те оставяш? Всеки път. Винаги. Никога не се изпиваш. Кажи се пак. Какво? Headshot. Ето. Какво? Хечо. Нещо. Остава 38 човека.
Окей. Дождь падна. Без откама, как дура. О, 120. О! Сам как бы знать может. Они сядут градим урожета. Ага. Вот так мысль. Ничего. Ну что тут? Дайте. Не, брат, тут всякое. Стало 25 човека. А, не вече 23. Някой има ви. Това е лошо. Колко човека? Ще се насъберат там. Ще вземат едни лилави оръжия. И ще тръгнат да бият всичко. Има човек там. Ето го къде. 120. 120. 120 бе. А на пчелата му набиха хедшот. Просто брат, no шанс. No шанс. Сега ме ще му убия. Нали? Откъде е то? Ами не там. Сякаш там ме бия. Къде е там? Къде е там? Аха. Май го видя. Какво ще стане? Ще ми се хлюва. Той е нашия, ще ми се хлюва. Айде, умирай. Ще ми се хлюва той. Ще ми се хлюва. Трупа. Защо овак му полислика вече. Там е единия. Добре.
Останаха 14 човека. С мен 15, без мен 14. Да ходим да са хилни. Сега ми трябва медкит. И ще бъде перфектно. Точно исках медкит и ми дойде в ръцете медкита. Ай сега 3 лави, 2 оръжия и 1 граплер. Бъдем, който не съм снайпнали от никъде. Чест. Нищо полезно. Ама кай. Ти гадина. Откъде? С рокета! С рокета, момче. Естествено не върна. Откъде? Рокет! Лаунчер. Стой 20. Мишка. Как сокри? Мишка. Мишочек. Какво? Как тъй бързо? Бам! Аз също не съм го щупил, той ме уби вече. Мале. Ти да ще умира. Поне останаха 11 човека. Ще смеем. 11. Ще умра. Не, аз умра. 12 са... Не. И така, хора от мене. Чао.